Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Историята оживява. Предаването, в което търсим ценните уроци от миналото, които могат да ни послужат и в настоящето. Скъпи приятели, днешното предаване ще бъде едно предизвикателство за нас. Предизвикателство, защото да говориш за национален герой, за личност, която дори се е превърнала в сакрална за нашата национална памет, винаги е трудно. Тези хора не са много в историята на който ден народ и за тях се знае почти всичко и герой на днешния ни разказ Христо Ботев е един от тях. Да, в това няма и нищо изненадващо, тъй като всеки един народ има нужда от своите национални герои. А едва ли ви изненадваме с избора на тема, тъй като в края на настоящата седмица ще отбележим 2 юни, денят на Христо Ботев и на загиналите за свободата и независимостта на България. Със сигурност една от датите, която е позната на всички нас, най-вече заради традицията точно в 12 часа на обед да сведем глава поне за минута пред паметта на хората, които са загинали за свободата на България. Христо Ботев се превръща в истинска емблема на революционното движение. Той е пламенен революционер, гениален поет, личност с огнен темперамент и какво ли още не, което прави възможно родения в Калофер младеж да се превърне в наистина една от най-ярките фигури в българската история. Да, в следващите минути ще акцентираме именно върху на това, не само на революционното дело на Христо Ботев, но и на неговия характер, на неговия темперамент, тъй като това са едни много важни черти, които обрисуват целия образ на националния ни герой, а за това, разбира се, ще ни помогне нашия гост, така че останете с нас, но преди това по традиция пускаме видеото, което сме посветили на Христо Ботев. През 1876 година писателят Георги Марков ще напише в своя есе следните думи. Ако ти не беше загинал във Врачанския Балкан, само няколко години по-късно са щели така и така да те обесят. Ти не им беше нужен. Беше им нужно името ти. Христо Ботев, човекът за когото става дума, е роден през 1848 година в Калофер. Баща му е известният възрожденски учител Ботю Петков. Заради буйния си нрав, Христо не е сред най-добрите и постоянни ученици. Все пак, младия калоферец успява да достигне до Одеската мъжка гимназия в Русия, но съществуващият строг ред и дисциплина в училището не му понасят и е изключен. За кратко е учител в българското бесарабско село Задунаевка, след което се завръща в родния Калофер. Много бързо обаче Ботев успява да скандализира местните чурбаджии. Търпението им прелива, когато на празненството в деня на Свети Свети Кирил и Методий, Христо произнася поредната си бунтовна реч. Пределно ясно му е показано, че не е желателно да се застоява в Калофер. Това буйно момче не е за работа тук. Зле ще си изпати, са думи на огорчения баща Ботю Петков, който отново изпраща буйният си син за Русия, но Христо се озовава в Румъния. Тук роднини му са известните богаташи Евлогий и Христо Георгиеви, но и те не са във възторг от него. Христо Георгиев дори пише в едно писмо. Христо Ботев, доколкото можах да разумея него, е малко лекичък на умът. Неразбрани дори от тритван от собствените си роднини, Ботев с огорчение написва: «Свестните у нас считат за луди». Животът на Ботев в Румъния не се отличава от този на стотиците хъшове. Работи за кратко на различни места, а безпаричието е постоянен спътник. Известно е, че прекарва една зима в изоставена воденица заедно с Васил Левски. Въпреки немотията, Ботев издава заедно с Стефан Стамболов съвместна стихосбирка, която го нарежда сред най-великите поети в света. В Румъния поетът решава да посвети силите си на идеята за всеобща революция. За разлика от много други емигранти, той търси не само спасение от османската власт, но и установяване на социална справедливост и равенство между всички хора. Сред враговете на народа Ботев вижда не само турците, но и доста българи. Смъртта на Васил Левски разтърсва великия поет. Той все по-активно се включва в революционната дейност на емигрантите и влиянието му сред тях бързо расте. През 1874 е избран за член на ръководството на БРЦК. Следва конфликта с Любен Каравелов, който
който на практика е отстранен, а Ботев се захваща сам да издава вестника на комитета «Знаме». На 12 август 1875 година хората около поета, като Стефан Стамболов, Иван Драсов и други, решават да се пристъпи към вдигане на въстание в България. Нищо от замисления план не се случва, а и времето за подготовка е изключително кратко – само един месец. На уречения ден през септември 1875 година единствено комитетът в Стара Загора успява да организира някакви действия. Така нареченото Старозагорско въстание всъщност не е действително въстание, но резултатът е повсеместни арести, изтезания и екзекуции. Неуспехът на акцията логично пада върху Ботев, който е обвиняван и от най-близките си сътрудници. Той поема отговорността за несполуката и се оттегля от комитетските организации. Ботев бързо се оттърсва от отчаянието при веста за априлското въстание. Подготвя се чета, която да се предече на помощ на въстанниците. За нейни ръководители се предвиждат Панайот Хитов и Филип Тотю, но те отказват да се включат. При тази ситуация Христо Ботев е избран за войвода на четата, въпреки че няма никаква военна подготовка. На 16 май 1876 година започва безсмъртният поход на Ботевите четници, чийто брой е около 200 души. Те се качват на австрийския пътнически кораб Радецки, завладяват го, а екипажът му е принуден да спре на българския бряг до село Козлодуй. В непрекъснати сражения с башибозуци, четата достига до Врачанския Балкан, но местните комитетски дейци така и не вдигат въстание. Надеждата на Ботев, че ще намерят планините пълни с въстанал народ, се оказват илюзия. Останала без помощ, четата е принудена да води тежки боеве. На 20 май, 1 юни по нов стил, войводът е убит при неясни обстоятелства, което поражда и до днес дискусии и различни версии за смъртта на Ботев. Смъртта на войводата предизвиква смут сред четниците и почти всички падат жертва или са заловени. Разгромът на Ботевата чета е финалният акорд на априлското въстание. Ботев е автор само на 20 стихотворения, които обаче дават облика на българската литература и до днес. Останал неразбран и неоценен приживе, със смъртта си той се превръща в легенда. Особено когато хората сравняват героизма и идеализма на близкото минало с меркантилната и пошла следосвобожденческа действителност. Не случайно Иван Вазов ще възкликне: «О, Левски, Ботев, вие не бяхте политици!» А може би Георги Марков все пак е прав. Връщаме се обратно в нашето студио. Е време да преминем към разговор с гостя ни, като за нас е огромно удоволствие, че професор Пламен Митев откликна на нашата покана, тъй като вероятно това е един от най-подготвените хора, които можеше да поканим предвид темата на днешния разговор, Христо Ботев. Така че добре дошли, професор Митев. Добре, заварвам и благодаря за поканата. И така, когато си говорим за Христо Ботев, ние наистина мислим, че това е една трудна задача, защото сигурно всеки един българин знае поне малка част от неговия житейски път, но да се опитаме да го проследим хронологично за семейната среда, в която израства, доколко тя оказва влияние, ако може така да погледнем по-напред в времето, върху възгледите му, върху така свободолюбивия му характера. Аз бих очертал няколко основни фактора, които оказват изключително влияние върху формирането на Христо Ботев. На първо място ще поставя родното място – Калофер. Калофер е сред тези възрожденски селища, които дават облика на стопанския просперитет, на духовната пробуда на българите. И това неминуемо има своето значение, защото човек там, където се ражда, получава един импулс благодарение тъкмо на тази атмосфера, на тази среда, в която се намира неговото семейство. Втория фактор е, разбира се, семейството. И тук би трябвало да се отличи ролята на бащата на Христо Ботев, който е един от най-изявените възрожденски даскари. Човек с много силно присъствие в духовния живот на българите от това време.
Даскал Ботю Петков е руски възпитаник, който се откроява с своето модерно мислене, с своето желание да реформира до тогавашния просветен вариант, който съществува в българските земи. И с учебниците, които той пише, и с преводите, които прави, той създава нещо ново в така, развитието на нашето просветно дело. И неминуемо неговото влияние е изключително силно върху самия Христо Ботев. Разбира се, и майката има своето присъствие. Особено литературните историци подчертават, че благодарение на нея Христо Ботев има този поетичен усет. Това специфично разбиране за народния фолклор, за българската народна песен, за онези възрожденски легенди, които пресъздават образите на герои от отминали епохи, които ще видим, че се съживяват по някакъв си своеобразен начин и в поезията на Ботев и в неговото творчество, не само в областта на литературата, но най-вече като журналист, защото той много често използва такива примери, които е усвоил или благодарение на наученото покрай баща си, или пък благодарение на тези фолклорни традиции, които майката предава на своя син. А знае ли си кога за първи път въобще думата свобода изкача в съзнанието на Ботев? Кога той искрализира своята идея за това, че трябва да се види България свободна? Много трудно е да се отговори еднозначно точно на този въпрос, кога за първи път думата свобода така се ражда в неговото съзнание. Очевидно става дума за един продължителен процес, в който влияние оказват различни фактори. Освен това влияние, което той получава в родната среда, в семейството, като едно свободомислие, като един стремеж към народната свобода въобще, много силно влияние върху него оказва престоя в Одеса. Там той попада в една много различна атмосфера, в една среда на така просветени българи, любородци, но и контактите му с представители на други етнически общности, които са представени в Одеса, има своето влияние. Документите показват, че той е много близък с някои представители на полската емиграция, която също води продължителна борба за свободата на своята страна. Можем ли да кажем, че точно този престой в Одеса до голяма степен формира възгледите на Ботев такива, каквито са в следващите години от неговия живот? Би могло да се каже, но според мен по-коректно би било да се потвърди една друга хипотеза, че Ботев еволюира идейно през всичките следващи години. И дори нещо повече, лично според мен, така финалния етап на неговата идейна еволюция, аз бих отнесъл към есента на 1875 година, колкото и странно това да прозвучи, защото става дума само за няколко месеца преди неговата героична саможертва. Аз лично считам като изследовател на нашето комитетско десетилетие, на нашето национално революционно движение, че събитията около началото на източната криза, свързани с неговия продължителен скандал с Любен Каравелов, създаването на Българския революционен комитет, опита за въстание през септември 1875 година и провала на това начинание, се отразяват много сериозно върху поведението, върху мисленето, върху разбиранията на Ботев за това как може да се осъществи българското освобождение. Да, извинете, че ви прекъсвам, точно за това може да поговорим, тъй като вие споменахте, че може да се говори за една еволюция в възгледите на Ботев, но от каква начална точка се тръгва, за да се стигне до есента на 1875 година? Това е началната точка на едно цяло поколение българи, родени между Одринския мирен договор и Кримската война. Това поколение така включва имената на най-великите българи от епохата на Възраждането. И Левски, и Каравелов, и Ботев, и Стефан Стамболов, и всички онези луди глави, които направиха априлското въстание през 1876 година. При повечето от тях началната идея е неосъзната. Това е просто един стремеж към свобода, към независимост, към промяна на статуквото. 400 и кусур години чуждо агарянско иго вече никой не иска да търпи и затова всеки иска да направи тази промяна. Как ще стане обаче, много малко хора знаят. И затова е нужно време да се подготви. Нужно е време, през което те ще изпитат едно или друго влияние. Примерно влиянието на Раковски, или пък влиянието на самия Каравелов, или влиянието на Иван Касабов, или пък влиянието на самия Василевски. В зависимост от това,
кой, кога, къде има шанса да се срещне с някои от тези велики българи или пък да се докосне до тяхното дело. Ботев прави това през 70-те години, когато вече е натрупал някакъв житейски опит, било като учител в Задонаевка и в Калофер, било като учител в Александрия и Измаил, било като издател на Дума на българските емигранти в Брила, но в момента, в който той попада в Букурежа, в този кръг около Любен Каравелов, който олицетворява най-радикалната част от тогавашната българска емиграция, той постепенно започва да осмисля тези свои идеи по друг начин, защото едно е спонтанно ти да искаш свободата, да се стремиш към нея, друго е да осмислиш по какъв начин да го направиш. И за мен този преломен момент в неговото идейно формиране до голяма степен е свързан тъкмо с срещата му с Любен Каравелов, с този кръг около Централния комитет в Букурежа. Така, споменахте Любен Каравелов и Христо Ботев. Знаем, че Христо Ботев сътрудничи на Любен Каравелов. Те наистина са близки в вестите Свобода и Независимост, но на по-късен етап възникна конфликт между тях. Този конфликт какви последствия носи за революционното движение? Според мен тежки. Тежки, защото революционното движение се разцепва. Формират се две основни групи, които си противоборстват по типично нашенски, използвайки всякакви средства, включително и омаскаряването, личното омаскаряване, което е доста нелицеприятно. И когато днес четем тези възрожденски вестници, в които се публикуват обвиненията един срещу друг, просто изглежда някакси странно, че това са патриарсите на нашето национално освободително движение в лицето на Любен Каравелов и на Христо Ботев. Те са най-авторитетните, най-ярките фигури в тогавашните емигрантски среди и изведнъж се оказват един срещу друг. Без да е много ясно защо точно става този скандал. Дали е личностен, дали единият, по-младият иска да промени тактиката на по-големия, на по-възрастния Любен Каравелов. Тоест, дали това не е един чисто поколенчески конфликт, който е типичен за всяко време, за всяка историческа епоха, включително и за ден днешен, ако се вгледаме в нашия политически живот. Или пък причината наистина е някаква конкретно идея. Някои изследователи твърдят, че Любен Каравелов защитавал идеята за контакти с сръбското правителство, т.е. за търсене на чужда помощ, като Ботев бил против това. Някои обвиняват Любен Каравелов, че се е стремял към еднолично ръководство на комитетските дела, други го отричат, защото ако се вгледаме в документи, с които разполагаме, ще установим, че Любен Каравелов не иска кой знае колко нещо по-различно от това, което, примерно, Васил Левски иска. Да има единоначалие и това единоначалие да има съответните конкретни измерения. Тоест, ако ние разрешаваме на един Левски да защитава идеята за единоначалие, не би трябвало да критикуваме Каравелов, че иска също да се направи две години по-късно, т.е. след гибелта на Левски. Но така иначе, на декемврийското събрание от 26 декември 1874 година между Христо Ботев и Любен Каравелов възниква един страхотен спор, който във времето се разраства. Имаме доста нелицеприятни сцени от този спор. Например, Любен Каравелов спира един от броевете на вестник Знаме, който се печата в печатницата на неговата някоешна Свобода и Независимост, което предизвика пък сериозни финансови затруднения пред Ботев. Общо, ето, цялата ни емиграция се разцепва. И ако трябва да бъдем така по-обективни, трябва да признаем, че около Каравелов застават наистина по-зрелите, по-опитните, по-дългогодишните участници в комитетските дела. Докато Ботев намира подкрепа сред младите. Това са Иван Драсов, Стефан Стамболов, все хора около възрастта на Ботев, които не искат да чакат повече, така както прави Каравелов. Защото идеята на Каравелов, дайте да изчакаме някакъв удобен момент и тогава ще действаме. Докато младите хора искат на момента това да се случи и това е нормално за всяка млада генерация. Може би наистина един поколенчески сблъсък, както го определихте, след трупването на Каравелов. Ботев дали така излиза на преден план? Поне така пише в нашите учебници, но ако бъдем отново коректни към документите, с които разполагаме, ще установим, че много трудно се налага този авторитет на Христо Ботев и то сред тези опитни комитетски дейци, които представляват по-големия процент обвързани с национално освободителното дело лица. Младите хора
се обединяват около Ботев, но те са представени предимно в Букуреш, по-малко в Гюргево, в някои центрове на комитетското дело, като Браила, Галац, Плоеш, Турномагоре, Турносеверин. Ботев почти няма никаква подкрепа. Стамболов обикаля от името на Ботевата група, за да разпространява собствените си възгледи, но почти навсякъде той е посрещнат с отрицание, с нежелание. И не случайно, когато се стига до прословутата дата 12 август 1875 година, когато се провежда поредното извънредно комитетско събрание, на което се учредява Българския революционен комитет, това събрание се провежда малко или много така с прескачане на правилата, които са заложени в устава. Има дори някои фалшифицирани документи, с които групата на Ботев иска да удостовери своята легитимност. Но веднъж започната подготовката на въстанието, всички тези, които са били против Ботевата група, в един момент осъзнават, че или трябва да се обединят, или просто ще станат първо причина за провала. Но провала на опита за въстание не е толкова свързан с желанието на Ботевата група да се докаже. По-скоро времето е много малко. За един месец сериозно въстание не може да се подготви. И това всъщност осъзнава Ботев. Когато той е изпратен от Букуреш в Одеса, за да потърси подкрепата на одеските българи и да привлече българи, намиращи се на руска военна служба или пък учащи се в руски военни училища, всичко остава в ръцете на Иван Драсов. И тук наблюдаваме един много интересен феномен, типично български. Едно взаимно така подлъгване, ако мога да се изразя. Вътрешните комитетски дейци пишат непрекъснато писма на букурешките си съратници, обяснявайки им, че всичко вече е готово, че чакат само сигнала да започне въстанието. Това внушава на емиграцията, че наистина подготовката върви прекрасно. И те дават сигнала, но се оказва, че всъщност вътре в страната няма много сериозна подготовка и самите събития около септември 75-та година показва, че само в Старозагорско, малко в Шуменско и малко в Русенско имаме някакви опити за въстание. И през това време Ботев, който се намира в Одеса, става някакси свидетел на провала. Връщайки се в Букуреш, той просто е потресен от резултата, защото не е допускал, че толкова слабо ще бъде въстанието. И междувременно се появяват и личностни конфликти между членовете на Българския революционен комитет. Намесват се, както винаги се случва в нашата история, и едни солидни финансови средства, които са събирани като помощи и изведнъж изчезват. Обвиненията се хвърлят така колективно. Ботев, за да защити един свой приятел, член на Централния комитет, Драгой Шопов, поема вината върху себе си. Това довежда до допълнителни обвинения срещу него. И на практика Българския революционен комитет се саморазпада в началото на октомври. Това потиква Ботев за кратко да се самоизолира. Той не е сред активните комитетски дейци, ангажирани с делото на Гюргевските апостоли. Едва по-късно той започва да подпомага, така вече преживял тази промяна, която като идеен процес не е необходимо да минат много дълго време, години, за да може човек да преосмисли някои свои действия. У Ботев това се случва тъкмо есента на 75-та година. Професор Митев, имаме няколко минути до края, за съжаление. Искаме така да обърнем внимание на един от най-важните периоди, самия край, може би, на живота на Ботев. По-скоро ни е интересно отношението на Ботев към тази финална фаза на Българското въстание. Вярва ли наистина той, че ако се включи с чета в българските земи, някакси ще преобърне развоя на събитията? И това не е ли прекалено, може би, наивно? Липсват ли му според вас такива стратегически качества, каквито има, например, Никола Войновски? Може би една оценка. И да, и ако е вярвал, само ако може да допълня, ако е вярвал, дали се сблъскал с разочарованието, дали се е чувствал разочарован в тези последни мигове от неговия живот. Това сигурно са най-често задаваните въпроси, но... Да, те са и най-трудни въпроси, да. Защото няма как да намерим еднозначните отговори. Моето лично мнение е, че Ботев вярва в възможността въстанието да успее. И причина тази негова вяра е
убеждението, че наистина този път подготовката е много по-сериозна, отколкото през есента на 75-та година. Това, между другото, е убеждението на по-голямата част от тези, които застават до него в тази чета, в този опит да се насочат към Врачанския Балкан. Защото информацията за провала на въстанието в Средногорието и в Родопите още не е достигнала до Влашко. И когато Ботевата чета тръгва, всички са убедени, че успехът предстои. Още повече, че има нещо, което ние като историци рядко споменаваме. В този момент се подготвя войната между Сърбия и Турция. И нашата емиграция е в така течение на всички тези планове, благодарение на Панайотхитов, който се намира в Белград и непрекъснато подава актуална информация, че всеки момент се очаква войната да бъде обявена. Когато Ботев тръгва, той всъщност вярва в тази възможност, че войната между Сърбия и Турция ще се случи и така османската армия ще бъде притисната от две страни. Българското въстание и бойните действия на Сърбия и черногорци срещу Високата порта. Тоест, моето лично убеждение е, че той вярва и търси възможно най-силния ефект от своите действия. Аз бих казал, че неговият поетичен талант намира своята кулминация в режисиране от него сценарий на преминаването на неговата чета, с завладяването на Радецки, с стъпването на българския бряг, с всички тези действия, които са извършени на палубата на парахода, телеграмите, които се изпращат до големите европейски вестници. Всичко това Ботев го замисля като един великолепен сценарий, който трябва да привлече вниманието на европейската дипломация, на европейската общественост към българския въпрос. И той вярва в този момент, че всичко ще се случи така, както е замислено. Иначе разочарованието е безспорно, защото по пътя до Врачанския Балкан той вижда и нежеланието, и унинието, и страха. И в крайна сметка бойните действия на четата показват, че шанс за успех няма. Въпреки че жертви, дадени от четата на самото сражение, на практика са много малко и бихме могли да кажем, че това последно сражение е един вид победа военна на четата на Ботев в сравнение с противника, който го огражда и настъпва също на. Един последен въпрос, наистина с едно изречение ви моля. Бихте ли се ангажирали с лично мнение за хипотеза за убийството му? Просто съвсем смъртта на Ботев. Много спорен въпрос. Напоследък, като че натежава хипотезата, че действително той е убит от член на щаба на своята чета. Добре. Ще направим още едно предаване като грешно, защото не можахме да говорим дори за политическите възгледи на Ботев. За поезията. Така че бъдете сигурни, че още едно предаване ще посветим на тази велика личност. Вие останете с програмата на BIT.